Здравейте с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват в света на Формула 1. Сега ще се спра на два имейла, които ми е изпратил Константин Димитров от Шумен. Благодаря му за добрите думи, за дългите изложения, които е направил по темите, които смята за интересни за него. И сега въпросите са няколко, като първата група от тях са свързани с шансовете на по-скромните екипи, на Хаас, на Торо Росо, на Заубер, да доближат отборите, които се намират преди тях в шампионатите от последните години. Дали те са по-добри или по-малко вероятно е да очакваме някакво позитивно развитие. Значи, онова, което съвсем наскоро пак имах възможност да споделя, е, че трудно можем да очакваме клиентските отбори, дори и тези, които се намират по-напред в класирането, да достигнат нивото на топ екипите по много причини, свързани и с техниката, и с финансирането, и с развитието на спорта. Но при всички случаи, при положение, че няма съществена гигантска промяна в правилата за 2016 година, е по-вероятно да очакваме едно по-добро представяне на всички отбори и по-малки разлики между тях, защото всичко това, което са имали като информация от последните два сезона, по-скромните отбори са успяли да интегрират или по-скоро имат възможност да го интегрират в автомобилите си с по-малко средства. Те знаят много добре как работят автомобилите на лидерите, тъй като, както идея, информацията във формулата винаги витае, така че стига до всички. И освен това, примерно Торо Росо тази година ще разполага с много по-добрата задвижваща система на Ферари, тъй че от Торо Росо специално се очаква едно изключително добро представяне. Много експерти, тестовете започват представянията на колите вече и много експерти са на мнение, че Торо Росо е с реален шанс да се представи по-добре и от Red Bull през тази година. В последния брой на списанието ние имаме една визита в завода на Торо Росо. Торо Росо се готви много активно, имат много добри идеи в аеродинамиката, имат шанс, поред мен, да се представят значително по-добре. При Заубер нещата не са съвсем ясни. Заубер направиха няколко различни разработки в края на 2015 година от Сингапур. Към края на сезона развиваха ново предно крило, цялата нова предна част на автомобила за 2016 година. Да видим какъв е резултата. Задно крило също при Хас. Влиянието на Ферари, влиянието на това, което прави Далара за тях като конструкции, ще има много, много важно значение. Според мен битката ще е интересна между тях, между Мейнер, които пък получават техника от Мерцедес, от Уилямс. Тъй че съвсем няма да са толкова далеч от лидерите, както в началото на използването на новите задвижващи системи и тези малко по-скромни отбори. Също така, на мен лично ми се иска да бъде така. А що се отнася до представянето на Ферари, на голямата битка в шампионата Ферари, Мерцедес, ще успее ли Ферари да се доближи до Мерцедес? Може би това е големият въпрос, на който търсят отговор всички в Формула 1 в момента. Онова, което има информация, което сме споделили с вас отново в списанието ни в последния брой, е, че при Ферари има някои много интересни разработки. Специално в двигателя с вътрешно горене, например, се използвана супер еволюционна, много модерна, много авангардна технология на достигане на изключително висока степен на компресия, много високо налягане от цилиндрите, самозапалване на сместа преди да се подаде искра, като в дизел двигател, нещо, което има само при Мазда в нормалните автомобили, така масовото производство. Това би трябвало да спести гориво, там да се тръгне към едно използване на това спестено гориво в останалите части от пистата. Много интересна е тази техника, ако всичко това заработи по-добре и с гумите, които също ще бъдат различни тази година. Мисля, че ще стане интересно при промените, които се очакват и в аеродинамиката на автомобила, новия нос, новото предно качване и така нататък. Нека да видим наистина дали разликата ще бъде по-малка. Естествено, ако добавим към това и факта, че Мерцедес също едва ли ще стоят на лаврите си от последните две години, при тях има развитие. Миналия сезон аз бях буквално втрещен на тестовете на Херес, когато чух да обясняват инженерите на Мерцедес, че всичко от 2014 година, шампионската 2014 година и Стрито, започнали са да изграждат новата задвижваща система, ползвайки само данните от предишния сезон. Сега, в Барселона на тестовете ще ми бъде безкрайно интересно да чуя отново каква е разликата спрямо 2015 година.
Така че дали ще има доближаване на Ферари, дали това ще е добро за спорта, както пише Константин Миров, мисля, че със сигурност ще бъде, но нека да видим как ще се развият нещата. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други теми, които ви вълнуват.